Здравейте! Сега ще ви обясня накратко как по най-лесния начин може да проверим за евентуален проблем с интернета и къде може би се намира той. Значи, като за начало отворете старт меню, оттам Run и в прозорчето, което ще се появи пред вас, напишете CMD, както аз го правя, натиснете Enter. В Task Manager напишете ipconfig /all ipconfig малко. Така, тук виждате информация за всичко, което ни е необходимо. Така, да започнем с имер на компютъра, IP адрес на вашия компютър. Аз съм с рутер, в случая при мен е вътрешен IP адрес 192.168.1.104. Виждаме Subnet маската, Gateway, DNS-те, които аз използвам. Така, в случай, че вие нямате интернет и ползвате рутер, ще започнем с проверка между връзката между вашия компютър и рутер, т.е. дали вие сте свързани към вашия рутер. Ако тук пише Connected, но има някакъв удивителен, причината може да е в връзката между вас и рутера или между вашия рутер и доставчика. За да проверим връзката между вашия рутер и компютъра ви, ще започнем, нека да изчистим всичко. Така. Да опитаме да проверим връзката между двете машини. Пишем ping 192.168.1.1. Това е gateway на вашия рутер или на моя рутер в случая. Вие ще го видите на вашия, като от тази таблица Default Gateway при мен е 192.168.1.1. При вас може да е нещо друго. След като напишете Gateway, написате ping, Enter, и ако връзката между вашия компютър и рутер работи, ще получите отговор от заявките, които изпращаме. В нашия случай връзката работи, т.е. между моя компютър и рутера всичко е наред. Имам 4 изпратени пакета, 4 получени, изгубени 0. Ако продължавате да нямате интернет, значи проблема е между рутера и вашия доставчик. Ако имате конкретен проблем с някакъв сайт, може да опитате да пингнете сайт. Например, ping abv.bg, Enter. В случая аз успявам да се свържа с ABV, защото всичко е наред с моята връзка. Тук виждате, че времето за връзка между рутер и компютъра е по-малко е равно на 1 милисекунда. Тук времето нараства, защото аз в момента съм в чужбина и връзката е много далеч от ABV, скача до 100 милисекунди. Ако искате да проверите на какво разстояние, през колко рутера, ако искате да проверите на какво разстояние на колко рутера е един сайт от вас, т.е. през колко хопа минавате, така се наричат рутерите, през които минават заявките, можете да използвате следната команда traceroute, traceRT е в нашия случай, и сайта, който желаете да посочите, например abv.bg. Имаме първи хоп, това е моя рутер, гейтвей на моя рутер. Хоповете продължават, това е на доставчика ми. И така, минаваме през първи рутер, втори рутер, трети, докато стигнем крайната цел. Ако някой от тези хопове не ви отговори, ви даде request timeout, означава, че има проблем. Не получавате отговор от този рутер. За това нещо може да се обърнете към вашия доставчик. Някой път самите рутери са настроени да не отговарят. Т.е. ако тук имате request timeout, но тук връзката продължи, означава, че предишният рутер не ви връща отговор, защото така е настроен. Ако тук ви даде request timeout и така продължи до края, означава, че от този хоп надолу връзката прекъсва. В нашия случай всичко е наред. Достигнахме крайната цел след 21 хопа и можем да кажем, че връзката е отлична. Ако имате проблем с бавна скорост или с неприятен интернет, да речем, може да направите следната операция. Ping
abv.bg -t -l1472 е най-големият пакет, който може да пингвате. По този начин вие изпращате пък заявка към съответното IP и той ви връща отговор. Оставяте го за повече време и така ще видите дали имате изгубени пакети. Най-лесно може да, когато имате изгубени пакети, тук ще се появят едни празни места и ще ви пише Request Timeout. В нашия случай връзката е наред, имаме 0% загуби. Когато правите този тест, е хубаво в два успоредни прозореца да тествате пинг към ABV и пинг към някакъв международен сайт или друг сайт български, без значение, за да имате да сравнявате, защото може самия сайт по някаква причина да не ви разрешава да го пингвате продължително време и да ви дава Request Timeout. Това, което исках да ви покажа, отново, например да пингнем някакво несъществуващо IP, да видите какво ще ви покажа. 192, 168, 212. Сега в момента аз опитвам да проверя дали има връзка до този сайт, до този IP адрес и ми казва Destination Unreachable. Няма такава връзка. Другия вариант е да ми отговори, че не получава отговор, Request Timeout. Така може да проверите връзката си. Ако видите, че имате проблем между вашия рутер и компютър, още тогава нямате отговор от самия рутер, може да го рестартирате, като го изключите от контакта за малко, изчакате и опитате отново. Ако проблема продължава, може да изключите самия рутер и да закачите сигналния кабел на вашия доставчик директно в вашата LAN карта, да си въведете настройките, ако има такива, и да тествате дали тогава услугата ще работи. Като пак пингвате различни сайтове и проверявате. Това е, което мога да ви препоръчам.